Здравейте! Днес ще се занимаваме с темата за православието в България. Ние, българите, като народ сме много корави и много издържливи, но имаме си, разбира се, и като всеки народ, такива черти, които са направо много отрицателни. На първо място имаме си една така особена злоба, дивотия, диващина, която виждате, че е описана още от дълбока древност, какво представлява. Това, разбира се, ни прави независими, свободолюбиви, но пък от друга страна трудно възприемащи ония добродетели, които са за другите по-цивилизовани. Така, въпреки че думата цивилизация е много относително понятие, но за по-културните народи, каквито са били, да речеме, гърците, е било малко по-приемливо, така да се каже, това нещо. По-достъпно. Абсолютен подвиг са извършили хората, за да станем ние от този труден, тежък за възпитание народ, който е възприел православието. Защото за да си православен, както аз, разбира се, го разбирам, но не само аз го разбирам така, ами така пише, по книгите православните. Трябва да си на първо място отстъпчив, скромен. Това са все неща, които не се дават просто е така, защото трябва да ги има тези неща. Не. Те се възпитават. Не знам дали ще ми повярвате, но се възпитават хора. Възпитават се. Не може човек без да има никакво възпитание да изведнъж е така да стане православен. Ние сме много див народ. Прекалено варварски, много далече от въздържание, от всякакви други неща. А в православието си има пости, които са свързани не само с това човек нещо да не яде. Защото сега под пости се разбира, какво се разбира постите? Нещо да си ограничиш храната. Да, ама това не са пости, това е диета. Постите са нещо доста по-различно. Сега, според това, което трябва да бъдат, а не според това, което на мен ми се иска, аз така да го кажа, че е тъй. Поредица от много велики светии на църквата са си дали, така да се каже, животът, буквалния смисъл на думата, за да можем ние днес да се наредим между останалите православни народи. И ние да сме част някаква от православието. И не само ние, но чрез нас и много други народи, държави да станат православни. Не казвам, че ние сме ги направили такива, защото като кажа такова нещо, това ще означава, че едва ли не от нас е станало това. Не от формация, страна, народ, държава и така нататък не се получава. Православието се получава от отделни хора, които нещо са направили.
15 ми се струва, че са равноапостолните в църквата. Удостоени са с това название свети равноапостолни. Едни от тях са свети Кирил и Методий. Не знам сега дали има въобще хора, които не знаят кои са свети Кирил и Методий. Мисля, че всички знаят. Сега обаче аз искам малко да поразкажа за тези двама велики светии, за това те какво точно са направили за нас. Какво са направили те за нас? Нали? И сега ще видите как те са си пожертвали живота за нас. Как точно е станало това нещо? Значи започваме с свети Кирил. Какво е направил той? Когато го праща царя, императора на последната мисия при княз Ростислав, Моравската мисия, така да се каже, в Моравия, държава, която сега не съществува. Това е държава, която е съществувала на територията на Чехия в миналото, и там Ростислав е образувал собствена държава, опитвайки се да бъде независим от държавата на Людвиг. Това е немското княжество. Значи положението е следното. Ростислав праща до византийският император пратеници, с които моли за помощ. И разбира се, той моли да му бъдат изпратени мисионери, с които да може да се християнизира неговата държава. Защо? Много просто, защото там се говори на латински. На него му трябва език, който да е разбираем за хората, които живеят там. Който език там е, нали, славянски. Какво прави императорът? Вика свети Константин и му казва, че трябва да отиде там, при което той много добре обяснява, казва следното нещо, че няма писменост, не е възможно без писменост и без съответно преведени книгите, православните книги, просто не е възможно да се случи така, че да бъде трайно делото. Трябва да има служба, литургия, трябва да има проповед. Всичко това нещо трябва да бъде на езика, който е славянски. Какво да прави свети Кирил, след като му се налага да извърши тая мисия? Няма как. Той е длъжен, иска или не иска, трябва да измисли начин да продължи тази мисия. Как продължава той тая мисия? Как я изпълнява по-скоро тази мисия? Като започва да се моли, защото това е нещо превишаващо възможностите на един човек. И, разбира се, Господ му дава му първо
да изобрети, да измисли буквите и той е бил много добре запознат с различните езици. Той е използвал такива букви, които съответстват на съответните звуци, които ги има само в български, но ги няма в гръцки език, откъдето се предполага да бъдат превеждани текстовете. Така, обаче този език е неразвит. Значи, той създава понятията, всички понятия, които са необходими за превода на свещените писания. Всички, абстрактни понятия. Това е, повярвайте, много повече от създаването на буквите. Ние днес казваме, създаде буквата. Не, той създаде език. Езика в буквалния смисъл на думата. Защото той е установил тези фрази, установил тези понятия, които не са съществували въобще в език. По никакъв начин. И оттам нататък обаче се предполагат други неща, които са важни. Предполага се, че понятията, които са измислени, трябва да бъдат проповядвани. Тоест, не можеш да създадеш книгата, да направиш превода и този превод да го дадеш, хората да започнат да го четат. Не. Тук е необходимо да бъдат обяснявани, проповядвани тези понятия. Тоест, нали си представяте, че това е нещо, което ако не го направиш това нещо, всъщност, ако не направиш нищо, но едно от тези неща, всичките, които ги изброих, ти не си свършил никаква работа. Работата се върши, когато това, което ти си направил, го проповядваш. Следващото нещо, което той е направил, тръгва за Моравия, където той единственото нещо, което има като помощ, това е разрешението на Ростислав, който е там княза, Ростислав, и нищо друго. От това няма. Защо? То си има местна църква. Те хората, които казват за местната църква, не обясняват какъв е проблема с тая местна църква. Сега ще обясня. Проблемът е следният. Църквата си има отделни територии, които се управляват от различни началници, така да се каже. Не е възможно по всички възможни канони на църквата, които съществуват, не е допустимо един ръководител църковен, епископ, да влезне в територията на друг. Това не е първо допустимо изобщо. Така. Ето е първата пречка. Следователно, те, за да могат да проповядват на това място канонично и да правят каквото и да било, трябва да имат разрешението на местните владици. Там е цялата работа обаче, че те не могат да получат такова разрешение по простата причина, че
По това време византийският, т.е. Константинополският патриарх Фотий се намира в разкъсани, разделени отношения с папата, папа Николай. Поставени са взаимни анатеми и така нататък. Сега тук няма да обяснявам подробно защо и как. И това формално дава повод на свети Кирил и Методий да започнат своята работа без да питат никого. Формален повод. И то не е никак формален. Това си е просто така да се каже, това е нормалното състояние на нещата. Там, където няма православие, ти това православие да го налагаш. Това е нормално. Но започвайки своята проповед, естествено, че те попадат веднага под ударите на местните епископи, които пък се опитват по всякакъв начин да забранят тяхното дело. Николай е дълбоко възмутен от това, което се случва. По някакъв начин успява да прекрати делото на проповедта, защото те проповядват и служат там. Вика ги в Рим и те не може да не отидат. Не може да не се отиде там. И те трябва да отидат по някакъв начин да се установи дали може въобще това дело да продължава. И в този момент, когато те отиват в Рим и когато вече е, бихме могли да кажем почти сигурно, че ще бъдат поставени под запрещение и ще бъдат изгонени, тогава точно се случва едно изключително чудо. Николай умира, новият папа Адриан ги посреща като проповедници православни с почести. Те носят мощите на свети Климент, които в предишната мисия са успели да вземат със себе си, в хазарската мисия. Носят мощите на свети Климент, папа римски. Носят ги там. До ден днешен тези мощи се намират в Рим. Папата не само, че не забранява, но благославя книгите, които са на славянски език и благославя най-вече проповедта на този език. Свети Кирил обаче малко след като се намира в Рим, умира съвсем млад. Трябва да знаете, че той умира от изключително голямо напрежение, защото мога да си представя какво е било състоянието на този човек, напрежението, в което е живял през цялото време, да може да се проповядва и да се развива делото на славянската писменост и книжнината. Въобще, за да можем ние днеска да имаме православие. Другият, неговият брат, свети Методий, е ръкоположен, но започват още от началото жестоки пречки
след известно време тия пречки, с които му се пречи да проповядва, викат го отново в Рим. Отново е потвърдено благословението на славянските книги, обаче неговите врагове успяват пак да вземат връх, наклеветяват го. Папата забранява един път проповедта на славянски език, втори път го прави това нещо. Накрая Методий се намира в много първо много тежко заточение. Папа Йоан VIII има двойствена политика по отношение на Свети Методий. Отначало благославя така наречените славянски книги, после забранява литургията на славянски език. И така, и иначе. Следващия папа Стефан, той пък напълно забранява книгите и обявява това за ерес. След като се случва това нещо, Свети Методий, който известно време е архиепископ в Панония, умира, след което всичките ученици, които са негови ученици, ръкоположени от него, свещеници, дякони и така нататък, целият клир, всички те са разгонени, заточени, някои от тях са убити, продадени в робство и така нататък. Делото на Свети Кирил и Методий приключва. Така че къде продължава това дело? Това дело продължава в България. От учениците на Свети Кирил и Методий. Цар Борис, тогава още княз, приема тези ученици, дава им всичко необходимо, за да може да работят, да обучават, да наставляват народа. Това е начинът, по който българският народ, благодарение именно на тези просветители, някои от тях знаем кои са, като Свети Климент Охридски, други не знаем кои са, повечето са незнайни. Правят от дивият народ и варварски народ, правят един православен народ. Правят една, бих казал, втора Византия тук. Ни повече, ни по-малко. За Свети Кирил и Методий забравят, както в Гърция, в Византийската империя, забравят за доста дълго време за тях. Димитрий Хоматиян възобновява след доста време традицията, като продължава, пише жития и продължава тази традиция на поменаване на светите братя. Това е Охридската архиепископия. На Запад също така забравят за доста дълго време, много по-късно, изведнъж се сещат какво са направили Свети Кирил и Методий. Ако не бяха те, ние тук българите щяхме да сме вече никои. В буквалния смисъл на думата щяхме да сме никои. Нямаше да има България. Изобщо. Това нещо, което ви казвам, съм абсолютно сигурен. Православната традиция ражда велики мъже.
велики мъже. Ражда, например, Свети цар Петър. Едно, бих казал, уникално явление православно. Идва при нас Свети Йоан Рилски, чудотворец. Не е сам. Огромно количество светии са. Гаврил Лесновски, Прохор Пшински, да не ги изброяваме, всеки може да ги види тези светии. Светии, които са оставили своите святи мощи, до които ние можем до ден днешен да се докоснем. Не знам колко хора са, неизчетен брой хора, които са получили помощ от тях. Божията помощ от тях. Ние ставаме един православен народ в най-прекия смисъл на тази дума. Що казвам православен? Защото така става, че след 1054 година се разделяме окончателно на източна и западна. Едните са православни, другите не са. Те са наричани, ние трябва да ги наричаме паписти, защото те са такива, те са поклонници на папата. Някой път ще разказвам точно в какво се състоят всички отклонения, до които стига папата, защото те са много важни да съзнаят. Човек, който иска да бъде истински консерватор, т.е. истински православен, а не е просто да се пише, че е консерватор и да говори за църква и за църковни християнски добродетели, както повечето хора, без да са наясно за какво иде реч. Значи, който иска да бъде истински, трябва да ги знае тези неща, че има разлика огромна между нас и папистите. Няма да ги наричам католици, защото думата католик е православна дума. Не знам как се е случило така да ги наричаме тях католици, но това е православна дума. Означава съборен. От гръцка дума е и означава съборен. Втората българска държава, която се възстановява, отново имаме заедно с възстановяването на държавата, така да се каже, българската държава от царете, благочестивите царе, Асен и Петър, се възстановява и православната традиция. Имаме, разбира се, моменти, в които тя, има колебания. Без такова нещо никоя, според мен, православна монархия не се е разминала. За такива колебания. И при нас ги има, в Византия ги има. Някой път, може би, е хубаво да разберем какви отклонения има, но така или иначе, имаме една утвърдена православна държава, особено след Иван Асен II, след него Иван Александър, поредица от православни царе. И, разбира се, най-голямото изпитание, на което са подложени всички народи православни, поради различни причини, но така или иначе имаме такива причини. За всяко едно наказание си има причини, разбира се. Това е турското робство. Както и да го наричаме, то си е робство в най-буквален смисъл на думите, защото хората, които не са мюсюлмани, не са считани за пълноценни хора. Нека да си го кажем ясно това нещо, точно така е. Никой истински историк не може на това нещо да противоречи. Ние сме наричани рая и така нататък. Как става така, че един народ, който би могъл да придобие изведнъж статус държавен, който само с един подпис
човек може да получи онова, което ние днес наричаме пълноценно гражданство. Как тези хора, нашите прадеди, 500 години са си запазили вярата, предпочитайки да бъдат считани за роби. Те хора луди ли са? Вие знаете ли, че ако днеска на нас ни го предложат това нещо, аз да пази Господ, но не съм сигурен колко хора ще останат православни. Честно да ви кажа, нали, може да има такива. Ако дойде някой халифат на нашите земи тук, казвам ви честно, не знам колко от българите ще има такива, които ще си запазят вярата, но не знам до каква степен ще успеят да си я опазят, запазвайки си вярата. Така че ние виждаме хората, че са били наистина съдържали на своята традиция. И то най-вече на българската си традиция. Без да има държава. Ето това е силата на българският народ. Може да няма държава православна, но има православна традиция. Това е, може би, най-голямото достоинство на нашия народ. Това, което е било отвоювано в далечните векове от светиите за нас, ние сме имали вече достатъчното морални, духовни сили да го държим в продължение на много дълги векове. Българската земя е родила безброй много светии. Безброй много светии сме родили ние, нашият народ. Ние сме, така да се каже, велик народ, народ достоен да бъде осветен заради многото светии, които са дошли именно от нашия род. Само едно нещо ще ви кажа, че исихазмът процъфтява по нашите земи. Благодарение усилията на цар Иван Александър. Тук той дава място за развитие на исихазма. Да, точно тук. Тук по нашите земи се е подвизавал Свети Григорий Синаид. Има много ученици, много от тях са били българи. Като Свети Ромил Дински, да речем. Ето това е силата на българският народ. Великата сила на българския народ. Няма по-велика сила от православието. Трябва ли ние да търсим някъде другаде нещо, което да ни вдъхновява? Йоги, будисти, ведисти, всякакви. Трябва ли ни нещо друго? То сега е модерно, ние да търсим разни други неща. Да, но не нас друго не ни трябва, защото ние си имаме. Ние си имаме онова, което си е наш лично, собствено. Никой ни го е давал. Ние сме си го извоювали сами. Единственото нещо, което трябва да знаем е, че благодарение на това, че сме го пазили, такова каквото ни е било предадено още от начало, така сме го опазили, именно за това ние сме се опазили като народ.
Изоставим ли това нещо, което ни е било дадено, ние си изоставяме, ние си буквалния смисъл на думата плюем отгоре върху лицето. Изостави това, което го имаме. Що тук тези, които ни приканват към разни чуждопоклонничества, защо не вземат да се занимават с православието, да го разпространяват, разказват за йоги, за кришнаити и за всякакви други взети от всякъде, другаде религии и вярвания, само не тия, които са си наши. Всичко друго да е, само да не е нашето, което си е наше. То какво ни пречи? Значи, според мен това е целенасочено. Да се търси нещо друго, различно от това, което ние си имаме и което е една велика традиция. Сега малко да поговорим за темата, за тая тема. Какво всъщност днес е останало от православната традиция в нашето ежедневие. Защото ние трябва да си дадем ясна сметка какво имаме и какво не ни стига. В нашето ежедневие, кое е това, което го имаме? Имаме имена, които са имена, обикновено са имена на светии. Кирил какво е? Николай какво е? Георги какво име е? Обикновено едно време се казваше, това са гръцки имена. Значи, каква не е нашата работа да си взимаме гръцки имена, като сме си имали наши имена? Защо сме си изоставили нашите имена, пък сме взели гръцките имена? Ние сме си имали наши имена, защо сме ги изоставили? Нищо не сме изоставили, просто ние си имаме... Ние си вземаме имената на големите светии. На свети Георги, на свети Николай, на свети Димитър. Това са светии. Това е православна традиция. Само, че колко хора, които носят тези имена Георги, Николай, Димитър, Петър, Павел и така нататък, знаят подробности за светиите, чието имена носят. Те носят имената, примерно да речем, на дядо си, на прадядо си, на някакъв роднина, примерно да речем, на баба си. То така върви традицията. Те не знаят по-нататък защо бабата е с това име. Значи непознаване имаме от една страна на самата традиция. Имаме непознаване на традицията. Значи, ако човек е честен, аз пак призовавам към честност и откритост. Ако си открит и честен човек и търсиш истината, може да не си дадеш сметката, че ти не си познаваш историята, например, на своето име. Не може човек да каже, на мен не ми трябва. Не може ти да имаш някакво наименование, именуване и да кажеш, що не ми трябва. То си върви така от само себе си това нещо. Не си върви това нещо от само себе си. Не е вярно това. Никакво от само себе си не върви. Напротив, хора. То е дошло от някъде. Така че следващият момент, като е дошло от някъде, що е било загубено. Много ясно защо е загубено. Защото някой го е забранил да се знае. Тук веднага някой ще му обвини, ще каже, ти говориш така, защото това е най-лесно да се говори, такива бяха времената, такива бяха обстоятелствата. Едно време.
Нека да кажем какви бяха времената. Защо да го крием? Защо трябва това да се крие? Защото е неудобно, затова се крие. А то е много ясно. Хората не си знаят традицията, защото едно време, по времето на социализма, който според мен си е чист комунизъм, но хайде да бъдем обективни. Нали? България се наричаше социалистическа република. Въпреки, че между социализма и комунизма, според мен, нали, разликата беше единствено в наименованието. Защото това е същността на комунизма, каквото беше социализма. Нека да обясним сега тук. По време на комунизма християнската религия беше забранена. Точка по въпроса. Кой каквото ще да ви говори, ако ще да намери начин да ви сваля звезди от небето, каквото ще да приказва, това нещо не може да се измени, този факт. Ето го фактът. Факт номер 1. Забранена религия. Точка по въпрос. Като беше забранена религията, какво се случи? Нещо много просто. Забранената религия автоматически доведе до това, че хората забравиха, те и без друго, кой знае колко, нали, не са били склонни. Аз и по този въпрос ще кажа няколко думи, защо хората преди 9 септември, 1944 година, не бяха чак кой знае колко религиозни. Затова пак си има причина, която сега няма да я коментирам, нали? Но след 9 септември, когато беше забранена религията и хората по тази линия, религиозната линия, бяха гонени, преследвани заради това, че са вярващи, бяха затваряни храмовете, даже бяха разрушавани храмовете, беше забранявано на хората да ходят на църква. Това много ясно трябва да се каже. Всичките тия, които ви казват, аз не съм видял никой да са му забранили, лъжат. Лъжат като дърти цигани. Беше забранено. Водеха се на отчет тия, които ходеха на църква, и който ходи на църква, след това имаше последици за него. Така че лъжат тези, които казват, че няма нищо общо. Има. Ето това. Стана, хората всичките си забравиха, много лесно се манипулират хората в условия на диктатура, хората си забравиха и малкото, което се знаеше за православието, беше забравено. И сега идваме на момента, защо след като свърши този комунизъм, след като дойде свободата, защо хората не се върнаха да се интересуват от религията, от религиозните въпроси? Това искам да ви кажа, че и аз се питам защо. И аз знам до някъде отговорът на този въпрос. Защо? Защото има някои, които не направиха това, което трябваше. Защото познавам и такива хора, които направиха това, което трябваше, но те са много малко. Повечето не си направиха труда да възстановят честотата на православието такова, каквото трябва да бъде. И по този начин продължиха онази тенденция, която беше започната от комунизма. Между другото, тенденция означава ръкоположение. Оттам се премества понятието от по-частното към по-общото, което можем да го преведем и като тренд, нали, и така нататък. Тенденцията е такава. Започнало от комунизма, същите тези, които бяха архиереи и бяха тогава свещеници през комунизма, след края на комунизма си продължиха да си бъдат същите такива. Просто тези, които бяха тогава, си продължиха. Нека да ви кажа, че тези, които са били иконоборци, когато иконоборството е осъдено в Византия,
всичките те или се отказват от своите катедри, или са принудени да бъдат отново въведени в църквата, но с покаяние. С покаяние. Публично покаяние. Унизително публично покаяние пред всички хора, като се отрекат от иконоборството и се признаят, че са участвали в тази ерес. Вие да сте видяли нещо такова днеска да се случва, че са участвали в комунизма, някой да си признава. Напротив, те казват, такова беше положението, ние пак си бяхме православни и тогава, сега си продължаваме по същия начин да сме православни. Разберете, значи не може така. Не може човек да реши сам дали е правилно едно нещо или не е правилно. Сам не може да си решаваш и да си задаваш дали си в истината или не си. Правилата. Правилата се задават от църквата. Църквата задава своите свещени правила и канони, които правила са едни и същи, от както Христос е дошъл на земята до ден днешен. Без никаква разлика. Същите правила са си. Това е. И кои са основните правила? Да пазиш съвестта си. Да пазиш съвестта си, защото Господ вижда. А не да мислиш, че Господ нищо не вижда и ние сега можем всички работи да правим. Който си мисли, че е така, че Господ не ги вижда нещата и че всичко ще се размине и Господ ще си затвори очите, нали? Мисля, че такива хора няма по-окаяни хора от тези така да мислят. Да, Господ ще си затвори очите, ама ти самият трябва да имаш някаква поне малка причина Господ да забрави твоите грехове. Каква е мъничката причина, която ти си дал, малкият повод Господ да забрави твоите грехове? Нали трябва да си в истината? Така че това са прости неща. Господ не е дал нещо сложно и невъзможно за разбиране, което никой не може да последва или да следва. Не е вярно това нещо. Това са прости неща. Простите неща означават, че човек трябва да насили към това, което е истина. Да насили себе си. До крайна степен към истината. Ако го насилва себе си, Господ ще го измъкне от всяка ситуация. Ако иска е към истината. Ако прави компромиси, значи такива, които правят компромиси, Господ заради този компромис го оставя да се оправя сам. Заради компромиса, не заради нещо друго. Когато Адам и Ева са били в рая, малко тая тема ми се струва много сложна за хората, но въпреки това аз рискувам тук да подема тази теза, че е имало Адам и Ева, а не маймуни, от които хората са дошли. Адам и Ева, които са били в рая и са живяли там, са направили един единствен компромис, заради който компромис е трябвало да умрат. Така, ние, ако почнем да се сравняваме с тях, значи сме на светлинни години от това, което те са имали. Те са били като хора. На светлинни години. Светия Ефрем Сирин казва, че ние може дори да си представим
какво е бил Адам. Дори не можем да си представим какво достоинство е бил Адам, нашият прародител. Не маймуна, а човек с велико, високо достоинство духовно, което му е било дадено от Господа. Така че заради един компромис, който той е направил през живота си, само един, е било достатъчно Господ да отнеме всичко, което е притежавал. А ние като правиме компромиси, какво си мислим? Че Господ заради тия компромиси е така просто ще ни се размине. Не, уважаеми. Компромисите с това, което ни е оставил и е заповядал Господ да направиш компромис, продължил ли е да живее Адам след това? Да, продължил е. Ние като направим компромис, продължаваме ли да живеем? Продължаваме. И какво? Мислим си, че се е разминало. Защо? Защото продължаваме да сме живи. Който иска, нека да продължава по този начин. Друго нещо има, че като правиш компромиси, ти губиш собствената си традиция. Това също е много важно. Губиш ли си традицията, която Господ ти е дал? Великата православна традиция. Всичките тия светии, които иначе казваме, се молят за теб. Губиш ли ги? Губиш ги. Губиш всичко. Това, което са спечелили за теб твоите праотци, твоите прародители, които са го спечелили за теб и са го оставили за теб ти да живееш добре, заради един компромис с нещо важно в живота, в вярата, заради това ти загубваш всичкото онова, което иначе би могъл да имаш. И ако не го направиш този компромис, ти печелиш цялата тази традиция назад 1000 години. Традиция. Ти я печелиш за себе си. Ти имаш всичко, което са имали твоите родители. Защото ти си дошъл от тези родители, които са били там в онези времена. От тях си дошъл ти. От тях си се родил. Не знам дали успях да обясня добре мисълта си. Малко ми е накъсана мисълта, за което се извинявам. Някъде може да има някои пропуски. На няколко пъти ми се налагаше да прекъсвам, така че може някъде да се спира мисълта ми. Това са моите скромни възможности. Толкова мога, толкова правя. Още един път моля за извинение. Така че за днес толкова. Може би в скоро време ще имаме ново видео. Довиждане и до нови срещи!